Здравейте, приятели! Аз съм Дани и това е епизод 2 майче от моето оцеляване. И днес ще построим някаква къща. Както видите, има много айрон. Ето така, един стак 6. Ще стигнат, после ще изчакайте. Предварително да направим всичко. Добре, че съм до същото време пясък и в същото време и гора. Което е много як късмет и дори съм се до спауна ми. До спауна, където има спауна. Ето така, малко пясък да попечем. Толкова не стига. Ето тези две кола ще стигнат, тези, които имам в мене. Ето тези две кола оставяме тук. Ето така. И сега да видим къде ще построим нашата втора къща. Която пак таван ще е като моят. Някъде наравно. Ей тук. Тук. Тук ще е идеално. 4. Този път тази ще е 4. 4. Къщата ми, моята е там. Моята е 3-4. 3-4. Мисля, че е толкова... Не твърде малка. Значи, още толкова. Още... 1, 2, 3 блокчета, може би. После така, така. Тук за тази работа ми трябва лопатата. Той ще има толкова дълга. Мисля, че ще ми трябва повече дърво. Със сигурност ще ми трябва. Ето така. Така. Ето така. После ето така. После го правим така. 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 Ето така. Първо да се го правим. Ето така. Ето така. Така. Хая. Само малко така мога да направя пода. Да, разбира се, ще ми бъде отърва така малко да се отбележа. И сега е време да щупим. Ето това. Огромно дърво. Това е хубавото, че съм в гора с огромни дървета. Не! Да отида зад хълма да си направя нова брадва. Мисля сега да е айрон брадва. Така. Тук при айрон 1, 2, 3. Кръжки точно имам. Е така. И една предлочка. И съм чисто си готов. Чисто. Майкъл! Това какво беше, бе? Какво беше това зверско падане? Някакво супер зверското падане. Ама супер. Зверско падане. Сега се радват по-бързо.
Извинявам се, че не говоря, просто чупя дърво и няма какво да говоря. Вау, почна да опешевява дървото. Защо почна да опешевяваш? Аде там да очи. Петдесет. 52. 53. Това дърво тук. Това ще е доста стакове дърво. Сега ще видите. Плюс 99 пръчки. Аха, 1, 2, 3. Стака е 25, които не знам дали ще стигнат. Дали ще стигнат или няма да стигнат? Никой не знае. Не, няма как да не стигнат. Съвсем трябва да стигнат. Ой. Тази е по-голяма кашта от другата ни. Но просто за да има какво да правим в епизода, вместо да се разкарвам и да говоря някакви неща. Вау, дорето този стак май ще стигне. После покрива мисля и той да дърво да не ставате ни същи къщите. Сега да отивам да спра с моя балхарник. Остава балхарник. Да, малко далече направих другата, ама няма място иначе. О, аз така ще имам. Мисля, че един стак ще стигне за... един стак и така ще ме останат един стак и 7 на разположение. Аз от тук мога да се кача направо. Вместо да ходя да се качвам. От тук просто мога да се кача. Ой. Право забравих един детайл, който е прозорците. Готово. Не, всъщност тук няма да има. Тук ще бъде вратата ни, като пак ще бъде двойна. И ето тук ще има прозорец. Пуф. Готови сме.
И сега е време пак да се качим на нашето любимо дърво, което ни отвежда до бок къщата. Да, един стак стигнаха. Добре, ще ми се може да използвам малко. Малко тегаво макар е. Все пак искаме да имаме хубав покрив. Не покрив, ми аз пък поговоря. Под. Ой. Да, скоро ще приключвам клипа, когато ми стане на 7%. Колкото да направя къщата, искам да ви покажа. За да не казвате, чита, си го спрям на креатив. Да се ви покажа. Аз пък на къде ходя и аз. А не, всъщност ще не останат един стак. О, yeah. А, дори аз ония път съм сложил един на пода. Майче. Да, на пода. И сега е време да отидем за прозорците. Олеле, на ръба бях. Би трябвало да стигна. Ой, не ли са ми точно? Тук малко така минаваме. Да насложим малко торчове. Ей така. Сега ще стигна тук. Няма да стигна. Сега ще разберем. Ей, 4 стакони стигнаха. Дадено 4. Один. Два. Три. И още едно стъкло. И вратички сме готови. Напълно готови. А така, да ще го махнем и така. Да направим така малко врати. Опс. Сега на нещичко. Не бей, такъв съм и аз, бей.
Един workbench, 2, 3, 4. Да, 4 честа. Врати имам, но става печката, за която вече... О, имам точно 8. И сме готованки. Само да оправим прозорците и работите. Аре, бе! Не! Ако не беше за тази стъпа... Да, сега спирам клипа. Уй. Не, бе! Хора, бе! Абе, хора, бе! Смоца на батерия, бе! Всичко това стана заради тебе, бе! Провали ме клипа, бе! Базикам се, не ме провалил клипа. Е, така. Не! Да ти са не види! И смотания кратер! Това трябва да го запълня някой ден. Може би 5-6 епизод. Да, и е време за... Да, тази стана супер къща. Да, може да се отваряш. Дадено. После следва това. Крафтим тубалите. И после следва само едно легло. Така. И да. Кащата е готова. Да отидем да се приберем в нашата си каща. И да, това беше за епизода